Orizont Cavarna. S-a instalat propagarea. Incredibil, se instalează propagarea ziua. Meteți scater momentan. E instabil între noi și București. Vai, deci îmi bagă când București să tare, când Cavarna tare. Ia auziți-o. Ia uitați cum crește. Довършителна институционна работа и затворен участък от пътя Русе-Велико Търново, при моста на река Янтра в град Бяла. Участъкът от пътя Бургас-Елхово се извършва ремонт без отклоняване на движението. Vai cât de tare! Super! И Старозагорско също има стеснени участъци за продължаващия ремонт. Astea-s de toamnă, nu-s de vară, frate. Cu durată lungă. Vai cât de mare! Разградско. 38 годишно същото село с Opel Astra поради висока скорост наляв завой загубва управлението и блъска магаришка каруца. 70-годишният каруцар е отказан в болница с опасност за живота. Движете се по-бавно в районите на училищата, давайте предимство на пешеходците, децата и